Зъдра, бебцата, копъра! Само да кажа, че не съм напушен, просто не съм спал, затова очите са ми като на китаец. Винаги съм се интересувал от политика, в крайна сметка съм учил за това. Това са едни драматични паузи, красиво лъжене, пребравяне на някой, на когото всъщност не си. Доста е близко до актьорството. Идват избори сега и всеки политик иска да се направи на кой е по-по-най-умен, кой е по-по-най-можещ, кой е по-по-най-квалитетен. А какъв ще станеш, като станеш голям? Дилър. Има някои български политици обаче, които очароват с иновации. Представяме ви новия български влогър, новите класови семена в родния ентертеймент. Човекът, който е тръгнал от крайния квартал, човекът от народа, човекът, който е успял само със собствен труд. Той е... Неговото име е... Веселин Марешки. Винаги, когато имам свободно време, обичам да чета. Мисля, че във всяка книга може да намериш нещо ценно. Няма как да изживеем няколко живота, но през книгите се превръщаме в герой. Три любими книги на Веско. Хайде, няма нужда. Веско, можеш да направиш касация и с тримата си най-любими сабскрайбъра. Хубавото е обаче, че всички ще спечелят, защото и без това са само трима. Стив Джобс на Уолтър Айзаксън. Това, което ми харесва, че и той като мен е започнал от нулата. Имал е своите трудни моменти. Постигнал е много и всъщност е променил света. Веско, ти за мен си природения Стив Джобс, човеч. Казвам ти, вие сте просто едно към едно. Не знам просто защо се бавиш още с тази автобиография. Или чакаш да излезе сега с мърча. Аз много искам, като влизам в аптека и да си излизам с тениска, мърч с лика на Веско. Да съм поне малко като теб и като Стив Джобс. Аз си учи от него, както е казал. Тези, които са достатъчно луди да мислят, че могат да променят света, са тези, които го правят. И аз си мисля, че съм достатъчно луд, за да променя България. Я остави тая България на професионалистите. Я да вземем да направим за тебе една хубава колаборация. Аз и ти, пред камерата. Ще играем на предизвикателство, ще даваме мнение по филми. Искаш ли? Виж как хубаво ти тръгва канала, братче. Подигото на Иван Вазов. Историята трябва да се помни и да се учим от нея. Не трябва да забравяме какво ни прави българи. Традициите ни. Кой ни е помагал в миналото и кой ни е бил враг. Аз знам кой ни е помагал в миналото, Веско. Също обаче знам кой ти помага на теб в настоящето. А е нищо е, Веско. Нали ти си признателен на руснаците само заради случки от преди 150 години? Не защото в момента си материално облагодетелстван от тях. Не, в никакъв случай. Абсурд, брат! Абсурд! Иван Вазов е написал този роман, за да съживи пламъка. И днес имаме нужда от това. Да имаш милост към немилостивите е така подло, както да я очакваш от тях. Не, брат. Просто си представям как някой на заплата при Веско е казал: Господин Марешки! Нека да кажем, че четете. То е ясно, че не четете, защото нали много работа там едно друго. Подигото. Тай. Патриотично е. Никой копче не може да ви каже за Подигото. Всеки ден вие започвате деня си с две странички от Подигото. Веско, за българска книга трябваше да кажеш време разделно. По-голямо разделение има, повече кървище има, още по-патриотично е. Няма те питам кой я е писал, за да не те потя излишно. Защото истинските български родолюбци, Веско, те четат Подигото и време разделно по 5 пъти на ден. Една от книгите, която сериозно свързвам и с моя живот и моята кариера, това е Изворът на Айн Ранд. Тук явно идеите вече свършват и са си казали, какво тук да пуснем за трета книга. Дай, ще цъкнем един рандом book generator в Google и Изворът на Айн Ранд. Там се говори за велик архитект, но останал неразбран в началото на своето развитие от сънародниците си. Мадама, точно като теб, Веско! Абсолютно сходство отново! Леле, тая топ класация ми идеи са като някакъв 25-ти кадър. Аз направо вече отивам към урните и давам 5 гласа за тебе. Ти си един неразбран гений, който иска да ни освободи. Добре, добре, разбрах за влогъра, Веско. Аре сега да чуем нещо и за човека, Веско. Много малко ми трябва още и ще си купя от твоя мърч. Междузвездни войни е сага любима на няколко поколения. Няма да забравя как. И казваш нещо, което никога не се е случило, но пък звучи интимно и искрено. Как търсихме билети и накрая намерихме. Плот твист. Но се наложи да стоим в стълбите на припълненото кино. Мисля, че е крайно време да се раздвижим. Раздвижи се вече, българино!
Здравейте, вие сте с Йога с Таня и днес ще направим една йога за детоксификация на тялото. Първият филм, който говори за желанието за промяна и бунта на младите. Защото как може истината да се дели на две? Или си корумпиран, или не си. Много високопарно ми звучи така, господин Марешки. Дайте го по-народно някак си и по-близко до хората. Или си корумпиран, или си. Толкова безочие. И на първо място. Пиарите на Веско са решили той да харесва най-много. В целия филм има много мъдрост и се чуди откъде започвам с това, което искам да споделя, но нека да започвам от тук. Добре, нека да започвам от тук, тъй като ти намекваш, че преминаваш през същите стъпки като героите. Най-любимия ви филм е Изкуплението Шоушенк, в който се разправя за, подчертавам, човек, който минава през фекална трава, бягайки от затвор. И този сценарий се разиграва точно като твоя живот. Нямам съмнение. Господин Маречки, вземете ме за ваш личен пиар. Ще обърнем тенденцията на тези 4 души, които са гласували дислайк на клипа с книгите. Господин Маречки, ние ще направим така, че да ви харесват. Ще им бутнем малко гъщица 30 стотинки литъра и ще грейнат. Ако ви е харесал клипа Маняци, цъкнете един сабскрайб, за да може по-често да ви излизам в YouTube. И както съм казал и друг път, искам да изпростявате с класа. Един лайк за клипа, за да може по-често да разбирате за животите на нашите спасители и вождове. Напишете в коментарите вашите 3 любими книги и 3 любими филма и аз ви гарантирам истинска и предана вечна народна любов. Ще бъда наистина 10 точки по-щастлив, ако ме последвате в Instagram и в Facebook. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, това е първият ми клип с подпухнали очи, изтекли зеници и червени очни ябълки. И между другото, поклон, без теб съм за никъде зрител. Ари брат! До след седмица.